Здравейте и добре дошли на всички! Аз съм Елена и днес ще говорим за агритуризма в България и здравословния и биологичен начин на живот. България е една държава, в която агритуризма е развит до някаква степен, но е възможно да се развива много повече, отколкото е направено до сега. Първо, защото България разполага с много плодовита природа, много плодовита почва, която допринася още повече за лесното развитие на агритуризма, понеже е доста лесно да се отглеждат плодове и зеленчуци в нашата родина. Второ, защото ние сме държава с много богата история за отглеждане на животни. На крави, овце, кози и всичкия селскостопански добитък. В България има страшно много ферми, които се занимават с добитък, и има и аграри, които се занимават с отглеждането на плодове и зеленчуци в нашата земя. Ако това се обедини в едно и заедно, разбира се, с една постройка за отдих, тип къща за гости или пък семейен хотел, или пък, защо не, по-голяма структура, в която повече хора могат да отидат и да се запознаят с отглеждането на плодове и зеленчуци от самото им посяване с семенцата. Всъщност, нека започнем от това, от обработката на почвата. След това да преминем през засяването на семената на различните видове култури и след това целият процес, през който преминават зеленчуците преди да достигнат до нас, крайните консуматори. Това може да е много ефективно, тъй като, разбира се, те не се отглеждат за ден и за два. Изисква се доста време, усилия и любов, с която те да се отгледат. Затова това е един начин да призовем хората да са по-свързани с природата, с нашата земя, с традициите, с културата, с здравословния начин на живот. И защо не всеки уикенд, вместо хората да ходят по молове и да харчат много пари там, защо не през събота и неделя да се отбиват в агритуризма, който им е допаднал най-много, където са си сели техните си зародишни зеленчуци, и всяка седмица да полагат някакви грижи към тях. Крайният резултат, когато вече има зеленчука или плода било то, когато го откъснем и опитаме, вкуса, който усещаме, е много по-сладък и много по-истински. Първо, защото всичко е биологично. Ние знаем, че не сме използвали никакъв тор с химикали, нито пък препарати, които са вредни за нас, за нашето тяло, за околието, за природата. Също така, защо са толкова вкусни? Защото сме си ги отгледали сами на едно приятно място, на което вече ни е станало хоби да прекарваме времето. Било то сами, било то с семейството си, с децата. Защо пък да не учим нашите деца на трудолюбие, така както нашите прадеди са израснали? Културата да отглеждаш и да се учиш на трудолюбие, на земеделие, на животновъдство, всъщност е изключително качество, не е в никакъв случай срамно, напротив, то става все по-модерно, все по-разрастващо се в другите държави и все по-удовлетворяващо. Мой личен пример, който мога да ви разкажа, е как аз направих първите стъпки към здравословния начин на живот
и биологичната храна, която приемам всеки ден. Първо усетих, след 30-те ми години, усетих много голяма разлика в моето тяло. Често боледувах, напълнявах без да се храня, кой знае колко, нямах енергия, чувствах се винаги изморена. Започнах да ходя на фитнес, да пробвам някакви спортове, което ми отнемаше доста от времето, но когато го правех и все още го правя, ми носи удовлетворение. Но не беше достатъчно. Все още се чувствах болна. Докато не опитах и не реших да премина през здравословен начин на живот. Първо не си купувах биопродукти, защото бяха доста по-скъпи, а и не вярвах на големите вериги магазини, че наистина е био, наистина е чисто. Мислех си, че просто е поредния плод или зеленчук, който е с увеличена цена и с неверен етикет. Така започнах, понеже привикнах на здравословния начин на живот. Хареса ми доста, не веднага, но след седмица, 2-3 месец се почувствах доста по-добре. И започнах да търся производители, селскостопански производители около мястото, където живея, за да мога да се снабдя наистина с биологична храна. Без реклами от супермаркети, без големи брандове, които я рекламират, а просто от земеделеца до моята трапеза. И така много лесно, абсолютно лесно, си добавям в момента яйца, плодове, зеленчуци, ядки и всичко, което консумирам дневно от самите производители, в които съм сигурна, знам, че всичко е биологично и тялото ми започна да функционира на абсолютно различна вибрация, на абсолютно различно ниво. Така че подканвам всеки един от вас просто да направите проба. Не е скъпо, напротив, дори бих казала, че понякога излиза и по-евтино от това да си купиш, да си набавиш всичко това от супермаркетите и от големите вериги магазини. Опитайте, пробвайте това, което аз изпробвах, защото аз наистина не се чувствах добре. Започнах с малко, с обикновени продукти, смених режима си на хранене, смених диетата си по абсолютно натурален начин, всичко се получи и в момента се храня с много по-вкусна храна, много по-чиста, тялото ми е доволно, защото вижда разликата. И допринасям със сигурност и много в развитието на нашата икономика в страната ни, подкрепяйки българските земеделци. Било то животновъди, било то земеделци, защо пък да не пробвате и вие? Друго нещо, което искам да ви кажа, че започнах да посещавам все по-често малки ферми, в които има опция и за приспиване. Така водя и детето си, и семейството си. Там запознаваме се с много стари традиции, които вече са отшумели с времето. Запознаваме се с старата българска култура, запознаваме се с българските носи, защото в тези малки ферми те са съхранили традициите, съхранили са и българското и с много голямо удоволствие учат нас, хората, които имат интерес, да се свържат с нашето минало, с нашите прадеди и да научат всъщност повече за историята си и за традициите си. На нас лично ни е много приятно, сред свеж въздух сме, заобиколени от прекрасни хора, защото всички тези, които се занимават с агритуризъм, било то или пък с животновъдство, или с земеделие. Това са хора,
които са свикнали на много тежка работа. Това са хора, които са тясно свързани с Земята, с нашата планета, изключително са душевни и могат да ни заредят по начин, по който, примерно, ядосаните хора, които може да видим по големите вериги магазини, няма да ни донесат и няма да допринесат към нашата позитивна енергия. Просто защото някои от тях не го носят в себе си и не са толкова чисти и свързани с природата. Затова ние изключително много оценяваме агритуризмите, въпреки че да не са чак толкова много в България. Ние като семейство обожаваме да ходим там, да се храним там, да научаваме нови рецепти, нови български рецепти с чисти продукти, с биологична храна, месо, яйца, зеленчуци, плодове. Просто удоволствието, което можеш да си доставиш, отивайки и късайки ябълка от дървото и знаеш, че тази ябълка, дори да не я измиеш, тя не е мръсна, няма с какво да те зарази, не можеш да натровиш тялото си с химикали излишни. Също така, изключително е хубаво, по принцип в агритуризмите те са много добре организирани с елементарни неща. Да кажем, имат много симпатични кошнички от едно време, дават ти кошничката и започваш да си събираш определените зеленчуци или плодове от градина.